Уважаеми съграждани от община Царево, вече 9 години работим заедно за просперитета на най-югоизточния край на Република България. От една от най-изостаналите общини в момента, община Царево се нарежда по кредитен рейтинг на 3-то място в България. Построихме първата пречиствателна станция. Царево се превърна в 4-та морска врата на Република България. Постигнахме капиталовложение на човек от населението на 6-то място. Всичко това, което направихме, не е малко, но не е достатъчно и аз знам, че имаме да решаваме още много проблеми. Очаквам вашата подкрепа, за да превърнем заедно община Царево в основен икономически, политически и административен център на Странджа. Партиите не решават проблеми, решават ги хора. Аз съм Петко Арнаудов. Благодаря за вниманието. Бюлетина номер 31.